Весела Коледа, 25 декември 2025 година от мен Борис Ковачев и от моята майка инженер Елена Димитрова Тачева и от нашия нов теч от организирана престъпна група ГЕРБ ДПС и тяхната пирамида доморазвала. Началото на есента, септември месец 2025 година, за над 6000 лева се направи ремонт капитален на покрива над нас. И ние караме Коледата си на 2025 година с нов теч, подарък от фирма Доморазвала. На тази стена аз имам вътрешна изолация фибран, залепена плътно и въпреки фибрана теча идва отгоре и си избива. При първия голям дъжд след ремонта на покрива ни възникна този теч на есен, пуснах сигнал, дойдоха покривно от община Пловдив, район Тракия, заедно с някакви фигуранти от РДНСК Пловдив и разни други клатьори. Цъкаха, гледаха и нищо не се случи. Тогава теча беше, ще ви кажа снимка, отгоре до долу беше всичкото теч в цялата фуга. До сутринта съм сигурен, както се омокрило сега тази вечер прясно, така дошли до сутринта и с вода. Мамо, специални поздрави да кажеш на организирана престъпна група ГЕРБ ДПС и тяхната пирамида домоуправа на Иван Великов. Ами, освен да им пожелая, същото им се случи. И той затвора плаче за тях, бе, Боре. Вие сте ужасни. Ужасни крътци. Ужасни крътци. Септември месец 2025 година. Капитален ремонт на покрива над нас за над 6000 лева и резултатите са не само старите течови неотстранени, ами и нови. Ние живеем в този блок и в този апартамент от над 40 години. И тук покрай коминното тяло на кухня никога не сме имали теч преди да направите този така наречен ремонт. А сега тече е толкова силен, че избива през изолация фибран. И се лечи, че тече идва отгоре. Не е хоризонтално от фугата, не е от никъде другаде, а отгоре от покрива, защото над нас няма друго, освен под покривното общо пространство.